Добре дошли в първия клип от 2019 година. Повярвайте, в тази година ни очакват много изненади и ето и първата изненада. Намирам се в CrossFit Сердика. Това е най-новата зала по CrossFit и имам страшният късмет двама от треньорите да са тук до мен, които са и мои адаши. Това е Ники Йорданов и Ники Атанасов, накратко Коко, за да не се объркваме, разбира се. Така, както знаете, CrossFit до сега не съм показвал. Наистина, любител съм и много ми допада, а кросфита, според мен, тепърва навлиза в истинската си сила. Така че в този клип ще ви покажа просто какво тези двама треньори ще ме мъчат през тази година и в този сезон. Така че мисля, че е време да започваме и да ви разведем из залата и съответно да покажем какви упражнения ще има и съответно след това да ги вкараме в тренировки. Оставам на тях да ме мъчат. Добре, ще започнем с кратко интро. Ще поиграем на старата детска игра Папагал. Ние ще показваме даден уред, който ще използваме след това. Ники ще демонстрира движението, а ти ще се опиташ да го повториш. Така че да минем през повече неща, да добиеш някаква обща представа и вече след това, в следващите епизоди, ще можеш да минаваме малко по-бавно, да ги усвояваш, да напредваш и ти да се чувстваш по-добре. Звучи много интересно, така че нямам търпение. Добре. Нека да видим тук какво нещо ще хвана за пръв. Започваме с най-базовите неща. Вземи си едно лошче. Има ли за момичета? Не, за момичета няма. За момичета, но на тебе ти трябва мъжки. Вземи си един. Нов по? Има специален. За всеки има. И така, ако искаш Успоредно на тебе? Не, да го виждаш. Застани срещу мене. Точно така. И сега Ники ще ти покаже как се прави обръщане с лоста от земя. Значи, първо, на края на грипа си слагаш палците. Прибираш палеца и го правиш на ключ хват. Добре. Виждаш с средния пръст с показалеца държиш палец. Добре. От тук, колко ако може да се включи да обяснява, аз само да го показвам. Изтегляш лоста по краката, с експлозивно движение го повдигаш нагоре и завърташ лактите под лоста. Добре. Айде сега опитай. Така, малко на грипа. Слагам. Щипвам. Добре. Опитай се лоста да върви малко по-близо до тялото. Да, и сега изтегли малко и с лактите нагоре и с раменете. Това не било. За тук добре. По принцип, когато седнем да те понаучиме, ще има някои корекции. Сигурно съм. Това е добрия вариант. Сега минаваме на още по-сложното упражнение, което е изхвърляне, или така наречения снач. Пак по същия начин имаш две пръстенчета. Приблизително като вземеш лоста да застане на хълбук. И от тук навеждаш и пак изхвърляш над тебе. Да съм гледал само по телевизията. Точно така. Концепцията на това упражнение е, че с едно движение от земята качваш тежестта над глава. Или от земя изглежда по следния начин. Добре. Така добре ли? Или малко по-широко трябва да хвана? Така е добре. Значи лоста трябва да ти падне приблизително тук на хълбучето. Това. Имам чувството, че това ще е фатално. Да, бе, пробвай. Доста. Усещам, че въобще не е както при тебе, но нищо, трябва да се почне от някъде. Дай още веднъж. Изглежда по-добре, отколкото си мислиш. Дали? Така е. Добре. Опа, зали малко. Тази настъпимост е обичайна, когато го правиш за първи път. Май трябваше да взема женския лост. Така. Ще те научим да работиш с мъжки. Добре, преминем към следващите, въпреки че има много упражнения, които се правят с лостове, с тежести и общо взето натоварването е доста сериозно, но да не оставаме само с едно впечатление, а ако искаш да преминем към пудовките, които са така характерни в много богата в кросфита. Само едно упражнение знам с подувка и това е свинг. Добре, значи сега Ники ще можеш да избереш ли тежест? 10 килограми. За да не се излагам, ще взема 12. Добре, ще взема 16. Добър избор. Стандартно. Така. Ако искаш да си мазаш малко магнези, че не се пързават кочичките. Щом като ти е познато движението мак, ако искаш ще обърнем папагала и ти ще го покажеш на Ники, а той ще се опита да покаже неговия стил. Добре. Така че ти си пръв. Така.
Как? Не си сметен. Няма да прави както си го правиш. Гледал съм и вариант, в който качва отгоре, Точно така, използват си и двата варианта в кросфит. но не знам доколко е правилно. Правилно е да променя движението. Ето, сега ще ти го покажа едното и другото. И сега до над глава. Като при над главата има една лека специфика за безопасност, ама тя е вече в детайлите. Не знам дали изглежда по Вече същия начин. в интро курса за начинаещите ще може да го обясниме както на теб, така и на другите хора, които ще искат да се запишат на него. Аз Добре, с че удоволствие се бих получаваш, присъствал. Не да се притесняваш. Добре, Ники, да го покажем и някое по-интересно упражнение. Няма проблеми. Като например, Аз бих искал да видя обръщането на подувка, защото наистина съм гледал как обръщат доста тежки подувки. ще обясняваш и ти докато го правя. Не, по-скоро го покажи, не, че се впусна в много обяснения. Това е с тласкането горе. Уха. Или само обръщане. Целта е максимално бързо да я прибереш и вече има особености, които трябва да се потренират, къде паркираш подувката и как ляга върху тялото, така че тежестта да не остава в Изглежда краката. доста интересно, но се чуда дали на мен тази банка даже няма да ме е много Не, за това. няма да ти е много, може да опиташ. Трябва да направя това засилване. Да, и след това се опитай да я прибереш без Близо да се до удриш. Точно така. Малко. Виж как се удриш. Усетих удара, да. Да, Ето пак. пак ще се удариш. А ако искаш да навлезем в детайли, опитай се да прибереш палеца на ръката хубаво между гърдите и подувката сама ще се завърти, за да падне върху гърдата ти и ще легне върху меката част на мускулите. Видях, че Ники като при прибирането и ръката му отива в края на подувката, не в средата, където я хваща. Да, и това е така. Значи палеца към гърдите. Да. Ама, виж къде си ти гърдите, виж къде ти е палец. Уха. Така. Разликата е голяма. Доста по-добре. Дай пак, обърни го. Значи малко засилка да направя. Да изглежда по-професионално. Не. Така. Не се опитвай да се пазиш от нея, а се опитай да Аз прибереш точно, към защото тялото. още не знам на къде отива. Що? Стой сега в това положение. Завърти ръката да мине напред и остави на бицепса и на предмишницата. По този начин. Да. Добре? Ляга в. Значи, засилвам и Да, обаче трябва да прибереш пред теб, а не отстрани Трябва над малко теб. практика. Тоест да не е така, а да е. Да. И когато изнесе ръката. Не, на другата страна, по-точно. Навътре пък. Ясно. Значи трябва малко да ми дойде. Това ми харесва като упражнение. Всички упражнения ще ти харесат. Те са хубави всичките. А ако искаш по-сложно, Всичките има специфика. изхвърлянето, което го правихме с лоста, може да Се го правим прави и с с подувка. подувката. Като изглежда последния начин. Пак с едно движение, захватваш от между краката. Безопасно ли е? Безопасно ли е да го пробвам? По принцип не е много безопасно, защото си държиш тежест над главата, която може да те удари и да те заболи. Значи да не го пробвам. Ако искаш, опитай го. Ако искаш го пробвай. Отново засилка. Но не очаквай да го научиш от първия път. Значи, ако Засили го първия път. имам чувство, че ако не... Направи си един свинг с една ръка и след това изтегли и я служи над главата. Обаче имаше... С добутване. Имаше леко добутване. Значи трябва да е. Добре, тук беше по-хубаво. Горе-долу, да, става. Като Ще за стане. първи път да Ще. го правиш това движение с подувка е идеално. А трябва да правя тренировки. Да, където ще правиш множество повторения по този начин. Колко прибираме ли? Добре. Добре, аз ви предлагам да пробваме и медицинските топки, които също са много интересни. Значи аз до сега Уред бях за с жълта мъчения. подувка, сега ще ти дам на тебе да си с жълта топка. Аз съм червена, Ники, че е с червена. колкото и да не я харесва. Най-стандартното упражнение, което може да пробвате на нашите мишени. Ники ще ти го покаже и ти ще го повториш. Има и друга мишена за тебе, така че ако искаш да станеш, идваш максимално ниско и целиш горната мишена. И пълниш и парабола. Добре. И съответно и кляка. Да, сега отпри След топката това на брадата. използваш инерцията при изправянето да изхвърлиш догоре. Добре. Добре, и горната мишена. Малко повече сила трябва да даш. Точно така. Прибери лактите да са под топката, да не са встрани от топката. Така. Добре, двата се удара, дай да се тръгнем срещу другото.
се поработи още малко. Ако са по 3-4 повторения, няма проблем. Не са. Не са са тук. по 30-40. Да, че даже може да има и по 150. Там го направихме набързо, сега ще го направим с медицинската топка. Да обърнеш медицинската топка, като тя остава неподвижна. Тоест Ники ще я вземе от земя и ще видиш какво ще се случи. Следи надписа как няма да се завърти и после ти ще го направиш по същия начин. Всъщност това беше разликата, която на лоста може би не се вижда с просто око, но всъщност точно това се случва. Айде сега пробвай. Имам ли и аз такъв череп? Имаш. Добре. О! Усетих директно как черепа идва към мен. Значи. Първо ще опитаме да видим дали Без само... никой не значи никой от нас Ръцете няма може нищо. леко да се... Пробвай Всичко няколко да пъти правиш. Пробвай и след каквото това искаш и ще вече- обясним след това как ще Да. стане. Ще те напътствам. Добре, мекичко. Идеята беше визуално да те измъчи. Не. Ще опитам пак. Добре, само че трябва да се изправиш преди това и не трябва да я изпускаш от контрол, тук ти я подхвърли. Да, това беше единствения вариант, който намерих. Дай още веднъж и ще ти помогнем след това. Не, Добре. подхвърлих. Първо трябва да се изправиш. Айде, Чакай сега да колко колко ще ти го обясни, докато аз го показвам. Добре, завърти го, че да се вижда Надписа е. черепа, да. Така. Добре. Така, докато той се качва нагоре, дай малко по-бавно само. Първо трябва да се изправиш абсолютно, да вдигнеш всички стави. След това виж какво му правят ръцете около топката. И тя не мърда. Тоест той не я изпуска, но не я стиска и ръката прави това нещо. Може ли пак само да Може. хванеш топката да Дай. видя самото Сега ще обръщане? Пак бавно. Целта е топката в един момент да остане безтегловна, а ръцете с допир просто да се завъртат около нея. Добре. Ако искаш и твоите да я хвана, Да, ще е доста само че полезно. първо искам да се дигнеш догоре и тогава ще ти хвана. Добре, видях, че си прибрал Точно така за рамената. Това е Точно след както като ти се обясних дигнал След колко. като съм се Да. изправил. Добре, значи изправям се. Така, и сега от тук Въртиш ръцете. Оп, точно така. Само и прибери лактите, т.е. да не Да са завършваш. под топката. Да, точно. Добре. Дай пак. Да не си Значи, Ще я хвана. така, и от тук. Не я изпускай обаче. Да, Сега сетих. се държа. Само завърташ дланите под топката Добре, значи дигам, така. Виж, точно така. и се справиш. Но не я държиш пред мишницата, а държиш единствено и само с дланите. Уха. Започна да става интересно. Тук Добре. успяхме, нали? Нещо по-близко до моя вид тренировки има ли? Не, като цяло не. Нека да опитаме с набирането. Айде. Покажи ти на Ники. Така. Ама ако Набирането. искаш, мога да дойдеш да си пробваш пак с магнезийчето, защото най-вероятно Добре. мога да се подпарзараш лекичко. Така. Все пак, някои от моите, не всички зрители, знаят, че вече един път съм учен на тези набирания, Това е добре, значи ще си по-напред. които мисля, че се казаха Butterfly. Но така не научих техниката на 100%. Нещо подобно беше. Добре. Ако искаш това да е твоето предизвикателство към Ники, дай той да продължи нататък. Много са ти сковани раменете, като цяло. Не трябва да бъдат толкова сковани. Да, Пробвай сега пак. спирам точно до лоста, но И Имам. с краката е повече и наистина това, което ти каза. Всичко трябва да е активно, а не стегнато. Трябва да могат да се движат мускулите. добре. Пусни раменете. И пусни напред. Да направиш кръгче. Да, Беше по-добре от предишното. Рите с краката, не ги дръж статични. Това е. Рита и хубаво, рита напред. Така. Имаш добра Усетих. база и има на къде да подобриш. Усетих, че има доста още работа. Уха! Аз се поизморих, да ви кажа често. Само показвам упражнения. Тоест, даже те само ми показват упражнения. Ако трябва да съм честен. Още само си играем, така че. Друго нещо, което ще ни изненадате. Значи така като гледаме, ни машинки са извадени много готинки. Приятели, Да
Мога да ги пробваш и тях. Добре. Като цяло. Застани пак да седни, да видим точно какво можеш да правиш. Дали някога си използвал такова нещо? Не, със сигурност не съм. Гледал съм клипове. По-скоро бъди ти водача в... Ами хубаво, добре. Значи, представяш си, че тялото ти е разделено на две. Горна част и долна част. Или крака и торс. Взимаш хватката, като първоначално избутваме единствено и само с краката. Единствено и само с краката. И се опитваш хватката да стигне максимално напред. Да я прибереме колкото можем напред там. Напред. Разбирам. Като гърба в предната част е изправен, не го изгърбваш. И когато вече си достатъчно добре с краката, в момента в който хватката ти дойде на нивото на коленете, активираш гърба и издърпваш и с ръцете. Или и сваляш ни На нивото на коленете. Значи отпускам. Точно така и не бързи. коленете. След това довърши с ръцете. Изчакай краката да се свършат работа. Не бързи да събираш краката. Гърба отпред изправен. Бутай хубаво с краката. Наистина си нямам идея как изглежда отстрани. Прилично. Но Може да определено вкараме някакви корекции, но нека да не отпървия път. Това е един от малкото уреди, които ползваме в кросфита, но е доста динамичен и натоварва цялото тяло, както може да успя да усетиш, въпреки че изкара само няколко секунди. гледал съм тренировки за гребци зимата с такива уреди. Изглежда доста по-лесно на клип. Бих казал. На клипче всичко много. изглежда много лесно. При нас е достатъчно застъпено. Ами, за да не става много дълъг клипа, ако имате още някакво упражнение, с удоволствие би го показал. Ако не, да... Като цяло упражненията могат да те заринеме с упражнения. Значи, нека не ви плашим от самото начало. Общо взето показахме едни от базовите упражнения, които се изпълняват, но пък не са и чак толкова базови, защото използваме лост, подувка, медицинска топка, гребен тренажер. Ако говорим за базови, имаме и доста по-базови. Имаме си стандартно клякане, имаме си лицева опора, има коремна преса, има бърпи, които предполагам, че вече си ги завъртял в обращение и затова искаме да покажем една идея малко надграждане над тях. Но комбинацията от различните упражнения, т.е. дали ще правиш бърпи, след това ще вземеш лост, след това ще гребеш, там вече нещата стават един много интересен микс. И доста сериозни, както сам мога да усетиш. Аз искам да кажа, че наистина се поизморих, а това е само интро клипа. Така че, приятели, не знам дали забелязахте, но комбинацията от тези упражнения в тренировка, аз не искам да си я представям, а още в следващия клип и вие ще я видите. Ще да преживееш. Така че, мисля да затварям този клип, за да не става много дълъг. Повече информация за CrossFit Сердика и за двама от треньорите може да намерите в сайта crossfitserdika.com. Това от мен, приятели, очакват ви много изненади. Както виждате, ще вкараме много нови упражнения. Мога само на себе си да пожелая успех този път, не на вас. Така че, чао от мен